Здравейте, аз се казвам Весела Димитрова и това е моето място, нов живот с Веси. Откъде тръгнах и защо съм тук пред вас? От малка аз се интересувах от психологията. Какво по-точно? Вкъщи имах една така наречена от мен книга, наричаше се Детска психология. И когато някой дете в училище, примерно, заекваше, биеше се, крадеше, криеше се, какво ли не, аз просто отварях и четях какъв е там проблема, какво нали са направили неговите родители, но просто за така аз да знам, да съм информирана какво се случва с това дете, от чисто любопитство. Т.е. като една клюкарка. Все едно аз се намесвах в живота на другите и се съставях, това нали дете заеква, значи родителите му еди си какво, това дете се бие, в семейството му има побоища, така и аз си наслагвах за мене какво се случва в това семейство и си изграждах преценка за хората по този начин. 12 годишна аз започнах да си работя, да си изкарвам пари, лепейки бандероли, ходейки на училище. Летата, освен че лепях и бандероли, се работих по павилиони, по сезонни обекти по Черноморието, барманка, сервитьорка, продавачка, какво ли не, защото е важно човек да трупа опит и в един момент, започвайки, да започне на менеджерска позиция, да е успешен, да печели много пари. Така и след като завърших средното си образование, записах икономика, стопанско управление, защото аз ще бъда менеджер и ще изкарвам пари. Започнах в една фирма като продавач-консултант, издигнах се до регионален менеджер за Югоизточна България. И вече така имах и тогава свободно време и така ми хрумна един ден, нещо още ми липсва с психологията, нужни ми са още знания. Дай да запиша. Просто за удоволствие да придобия още знания. Това, което пише в тази книга Детска психология, не ми е достатъчно. Отварям, гледам в най-близкия университет и се оказва, че приема е бил до предишния ден и след 2 дена започват обучението. И аз съм изтървала. И все пак, въпреки че съм разочарована, обаждам се до университета, така и така, мога ли да се запиша? И те казват, да, можете, имате все още възможност, елате и се запишете. Веднага отивам, подавам си документи и се записвам така да уча психология, за удоволствие. И запознавам се с колегите в университета, говорим се за различни направления и те споменават NLP. До този момент аз не знаех, че този метод се казва NLP. Бях чела за много от техниките, които се използват там, но просто не знаех как се казва дори. Прочетейки и разглеждайки книги в интернет, ме допада, записвам NLP практик. След това и NLP мастър. През това време и напускам работа, правя си собствен бизнес, търговски. И супер, развивам се, всичкото това е за мое просто удоволствие. Уча майсторство за убеждаване и влияние, за да ми помага в бизнеса. Уча констелации, за да се изградя като още по-голямо, като по-добра личност, да променя някои неща в себе си, които не харесвам. Уча арт-терапия. И така постепенно аз надграждам себе си, изкарвам няколко курса за треньори, ходя по различни събития като участник, записвам се в различни школи, трупам знания. Просто всичко това само единствено за удоволствие. Аз ще правя бизнес, ще правя пари. Тук каква е тая психология? За какво ми е на мен? И така
и започвам да водя някакви тренинги на базата на констелации и арт. Тоест ги обединих, създадах си арт констелации, ги наричах тренингите, започнах с тях. Постепенно обаче започнаха и клиентите да ме търсят, да им помагам по различни въпроси. И така постепенно се роди и нов живот с Веси. Защо нов живот? Защото точно при мен идва човек, който има някакъв проблем и решавайки този проблем, той започва живота си по един нов начин. И затова те каня в моята страничка, при мен, на консултация или на мой тренинг. Точно, може би, скоро ще има отново арт-констелации или само констелации. И ще се радвам да се срещнем с вас и да създадем вашия нов живот. Вие да създадете вашия нов живот. Да започнете живота си от начало. Нали знаете, всеки един се ражда на тази земя с някаква мисия, с някаква цел. И първото и най-важното и основно нещо, което е, че ние сме дошли на земята и сме взимали първата си глътка въздух. И това е най-важното и основното. Оттам насетне всичко е в нашите ръце. И изграждането на нашия живот, в търсенето на нас самите, в търсенето на нашите мисии и цели и тяхното осъществяване. И всичко останало е просто там да ни помогне по някакъв начин. Затова ви очаквам при мен в нов живот с Веси, за да създадем заедно вашия нов живот.